Тук възможните отговори на листина са адски много. Единият е, ако имате примерно 20 конверсии за дадения период, но имате добра цена за конверсия, CPA и добър ROAS, то това, че по инструкции от Google не сте изпълнили нужните конверсии, не трябва изобщо да ви притеснява. Ако резултатът от тази кампания е задоволителен за вас, то изобщо не го мислете имате ли 30, нямате ли. Другия такъв лесен отговор, който бих могъл да дам на този въпрос е оставете Performance Max, защото виждам, че става от сайта, който виждам, че е въпросът. Става въпрос за България. А в България, честно казано, според мен, в много по-голям брой от случаите, по-добре си работи чиста search кампания. Така че отговор номер 2, просто пренасочете се от Performance Max кампания към чиста search кампания.